Ако не тръгнеш на минутата, те оставям сам и си тръгвам без теб. А в градините честата реплика е: ако не направиш това, което искам от теб, ще се обадя на майка ти и баща ти и те няма да дойдат. Ще видиш, ще им кажа и ще седиш тук сам събота и неделя, сам в градината. Когато на едно дете му се каже оставаш без майка си и баща си, по каквато и да е причина, сработва неговия инстинкт за самосъхранение, защото в неговата психика детето не знае, че може да оцелее само, той има нужда от възрастен, така че физически да оцелее. Така че в момента, в който му се каже край, ти оставаш сам, сработва инстинкта за това, че е в смъртна опасност и че остава без своята подкрепа, своята опора. Затова в момента, в който направите първата крачка, детето просто тръгва. Забравя всичките си прищевки и просто тръгва след вас. Много е удобно. Но всъщност какво се случва? Използвайки го често в дългосрочен план, детето губи доверие. Губи доверие към възрастните, губи доверие към света наоколо, защото когато много често си играеш с най-големия страх на човека, той свиква да не ти се доверява. За мен най-големия проблем е, че това поведение остава до големи. Всички тези тинейджери, които не се доверяват на родителите си, знайте, че е имало някъде причина в детството им. Така че помислете следващия път, когато отново се изкушите да кажете на детето си, че оставаш сам, без мен.